Защо убиха Ирина Заруцка? Ирина Заруцка е украинска беженка, пристигнала в Съединените щати от руското нападение от Украина. Тя беше смъртоносно убита от тъмнокожния убиец Ди Карлос Браун заради расизъм. Убийството е станало в Шарлот, Северна Каролина, САЩ на 22 август 2025. Намушкана по време на пътуване от работа от пицария за вкъщи, хладнокръвно с нож. Тя се качвала метрото без да разбере за последните часове от работата от вкъщи. Ще са фатални. Тя се качва в метрото, гледайки си на телефона, гледайки си в телефона, така и тя в метрото гледайки си телефона, той вади ножа и я наръгва. И той я наръгва. Поклон Ирина Заруцка. Никога няма да бъдеш забравена.